Здравейте хора, аз съм Марто Биги и това е следващия епизод от оцеляването. Съжалявам, но съм без айтъми, защото явно два спайдера плюс зомби са лоша комбинация за вас, особено ако сте без меч или с дървен меч. И двете не вършат работа. Тук има малко овце. Това е хубаво, защото ще мога да го убия. Да, аз в първият епизод не казах. Този лорд съм го кредитнал от 1.7.2 и се надявам да няма равини. И мисля, че няма да има. Защото винаги тия по-новите версии са за мен не ми харесват като цяло. Сега ще събера малко дърво, защото новите версии пуснеш някой world, те спане в, например, в смърчва гора или в снежен биом. Всякакви такива. What? Куче във водата. Какво правиш тук, бе, куче? Ау, че той е вълк. Ау, мерси, че биги. Атка, биги, атка. Странно. Що тук има вълк? Този мап. За сега съм видял само едно дърво. Мисъл като цяло. Аре, яш от тебе. Ай, къде е вълкът, когато трябва? Май това е от нея бамове, където те спамват и така. С вълци и овце. Сега не дойде и червената шапица. Значи. И сега мисля да търся подходящ място за къща. Аз събрах малко дърво. Сектира, бе! Тук е една гора, няма ли, бе? И гачи си, да. Дървета разделя. Дърво. Да се направя един крафтинг тейбъл. След това и една кирка или брадва. Тук се озова на много по-странно място. Първият епизод от Survivor бяхме на някаква пустиня, ама сега ма спална тук, в смисъл, когато ме убиха, тук можа да започна да снимам и ме убиха това трио приятелчета. Явно са били тим също мене, което не е никак хубаво и нечестно. Обаче дойдат ли ми пак, това пък ги киля. Странно. Той е гаден лак. То хубаво, че има гора поне, ама. Възможно ли да се намери село? Мисъл? Какво ме удари? Пещерата някой да няма. Е така. Не е забелязано се върнаха до мене. Тук наистина има голямо пространство.
И трябва да има село, аре бе, едно село, няма ли? Сега бе стои на това поле, не знам как ще си построя, как ще мога да си построя въобще къща, като ще трябва да обикалям по 100 часа за да търся някаква храна, а пък тъкмо като няма много дървета, няма да има и монстъри. Няма да има и ендермани, а това няма да е екстремно. Защото знам, че може да обичате екстремни сървайвъл неща. Аз поне обичам. И мисля това да е такова. Само че за сега не знам къде да обикалям. И тук има още едно. Тук имаше някаква такава хубава полянка поне. Къде се намират много дървета. Бих си направил там една къщичка. Ако го бях креатнал сита, ако го бях креатнал от 1.7.3, дали ще да бъде пак същият байом? Защото сега за първ път се озвам в такъв байом някакъв. Никога не съм бил в байом с толкова много овце и разни неща. Кокошки. Ето го моето спасение. Що бягате, нищо няма да направя. Де бяга? Оу, че как ми лаги. Как ще убия се? Аре бе, няма да умрете бе. И дачи кокошките. Ах. Аре бе, стой на едно място. Ти ба кокошката. Така сега продължаваме търсенето. О, кончета, не сериозно ли? Няма село. Как няма да има село, бе, брачи? Макон. О, какви кончета. Тук имаме и Sugarcanes. Окей, започвам да схващам идеята на това оцеляване. Искате да му направите на маймуна? Нали? И тук ще отида някъде. И прасенца! Хубави прасенца. Аре ми бе. Ау, не умря, брач. Как няма да умреш, бе? Що не умреш? Май втория епизод се окажем без къща, хора. Да, май е така. Защото е намирам хубаво място. И мисля това да е за този клип, хора. Без къща и вторият епизод. Просто така се получават нещата, че не можем да намерим една хубава къща, съм стара. Така че, довиждане от мен за сега и до скоро.